Неотдавна, както всяка сутрин си наливах чаша кафе, когато изведнъж мобилният ми телефон извъня. Погледнах и видях, че имам съобщение от някого, който ме питаше: "Брат Рик, какво пророческо слово ти е дал Бог за 2026 година?" Отговорих му, че все още не съм чул нищо. Взех чашката си с кафе и Библията и отидах на мястото, където си чита всяка сутрин. И когато седнах на дивана, веднага чух изненада. И разбрах, че ще чуя от Господа. Така че си отворих компютъра и започнах да пиша изненада. И тогава Господ ми даде това слово за 2026 година. През 2026 година ще се случат много неща, които ще бъдат неочаквани за повечето хора. Но вие имате моя дух, така че ако ме слушате, ще ви подготвя. Ще ви дам вътрешна устойчивост, за да посрещнете всяка изненада, и ще ви дам вътрешна сила, от която се нуждаете, за да се справите с всяко ново развитие. Напълнете се с Божието Слово, стойте на твърда основа, поддържайте връзка с онези, които съм посочил в живота ви, и не се плашете, а бъдете подготвени. 2026 година ще бъде година на неочаквани събития, които ще изненадат мнозина. За някои това ще бъдат добри изненади, а за други не толкова добри, но за онези, които вървят в крак с мен, това ще бъде година на напредък и година на божествена благодат, която ще им позволи да завладеят нови територии, които преди това са били трудни за превземане. Затова дръжте главата си високо, изпънете рамене и вървете напред с вяра. Защото онези, които ми се доверяват, ще изпитат победа, както вътрешно, така и външно, и ще гледате назад към 2026 година с благодарност в сърцата си и ще заявите, че това, което се е случило, е дело на Господа и е удивително в нашите очи. Това е словото, което получих през ноември 2025 година за 2026 година, и аз ви го предавам в името на Исус.